искам от мое име и от името на всички служители на клуба, от името на футболния клуб, да ти пожелаем крепко здраве, много успехи с нашия любим отбор и една легенда, както подобава винаги да е отпред. Честит юбилей! Какво да ви кажа, трогнат съм наистина, развълнуван съм. От сърце ви благодаря. Преминахме заедно през така най-тежкия период в историята на клуба. Надявам се от тук нататък нещата малко по малко да се заедно да изтеглиме каручката на Левски. Тя вече според мен се превръща в колесница. Но имаме още дълъг път да извървиме. Лицето на синия клуб е тук пред вас. Всичко е в техните крака и глави. Но пожелавам на всички, които са тук, наистина да сте живи и здрави. Още един път ви благодаря от сърце, защото, пак го казвам, в най-тежките моменти вие вярвахте, че Левски има бъдеще. И то е благодарение на всички вас. Благодаря ви и обичам ви всички. Имаме, или по-точно имаш поздравителни писма от администрацията на господин Радев и от администрацията на господин Руди Василев. Благодаря. Това е от името на клуба. Да не е 60-ти номер съм. Няма. Що ли? Да се върнеш назад в спомените, когато имаш капитанска лента. Благодаря. И ми радваш. Благодаря. Благодаря. Имам удоволствието от името на Паунсбет да ти подаря един сет от сребърни монети, изсечени в българския монетен двор, специално за юбилея ти, с пожелания за много здраве и просперитет. И лично мое пожелание, така както си ни носил радост назад през годините, така и за напред да сме радостни с теб. Благодаря. Искам специално да изразя така огромна си благодарност на господин Мило Борисов, който направи един фантастичен жест към мене. Разбира се, от сега да ти кажа, че тия монети по всяка вероятност ще бъдат пуснати на търг и парите ще отидат за спасението на клуба.